Здравейте, градинари! Втори опит за снимане правя, защото първия нещо не се получи. Камерата ми е сигурно много зле. Ето го аспержито. Трети опит ли да правя? Сега, понеже сме включили скарата и трябва да си набера аспержи. Вкуса му е като на грах, царевица, много крехко и меко. Тук има още. Тези са съвсем малки и крехки. Но трябва да ги отрежа, за да не разпуснат листенца. И нататък. Има по-тънички, има по-дебели. И на това съм доволна. Понеже не трябва да ходя да се набутвам маса пари. Някъде четах, че е 20 лева килограма. Оп, тук още едно. И така. Благодат. Дано този път да се е получила картинката.